Влизам аз в тая баня и викам, аз сега ще я мия тая баня. Ще я мия. Пускам си там някакъв подкаст да върви ли музика и влизам в банята. Въоръжавам се всичките продукти, да пъшквам всичко, насякъде пръскам, поливам, търкам. Готова съм. Вече момента е да поливам с вода. Глеждам се някъде и виждам, че не виждам сифон. Ма си викам, тук има вана. Някак да няма сифон. В смисъл, това ще е върховна тъпотия. Да няма сифон. Защото ако ваната прилее, какво правим? И викам, това са германци. Инженерна мисъл, сеща се. Викам, няма как да няма сифон, сигурно е под това шкафче там. Викам, няма как да няма. Не може да няма сифон. Нямаше сифон. Нямаше сифон. И смисъл, това е един момент. Много често ни случват едни такива моменти в живота ти, където осъзнаваш, че си в грешка, но някак си цялото ти същество не иска да го допусне това, защото вече си тръгнал толкова много по тая пътека, че ако се върнеш, ще ти е много трудно и си казваш, няма как, не може. И продължаваш още в тази посока, просто защото те ужасява мисълта, че трябва да се върнеш. Някакво дълго време още смисъл бях като, какво ако няма сифон? Тук май няма сифон. Не, няма как да няма сифон. Нямаше сифон.